Да задам въпроса, какво правите, когато ви събудят един час по-рано и се зовете на летището един час по-рано? На здраве! София, ние посреща слънце, почти, изглежда се едно ще вали скоро, но докато дойде този момент ние ще сме в Пловдив. Хич не ги обичам тия командировки, само защото са свързани с толкова много неспане и пътуване. За днес мислех да говоря малко повече за цялото това нещо, което опитах да го направя с 30 дни челлендж, всеки ден да качвам видео, но въобще се прибрах и заспах и вече отива към 8, от 9 съм на рожден ден, т.е. от 8 съм на рожден ден, но аз съм го планирал за 9, така че сядам набързо да едитна това, което съм снимал през деня и отивам на рожден ден. Още по-кратко от вчера, но от сърце. Утре е последния ден от челенджа, който съм си поставил, така че ще се постарая не толкова да правя нещо грандиозно, колко да поговоря за това как точно се разви този един месец, какво се промени в начина, по който гледам на снимането на видео, на дейли влоговете и какво се промени в метода ми на заснемане и обработка. Други такива неща, които на мен поне са ми интересни. Стига толкова за днес. Приятна петък вечер. Аз ще дремна още малко и отивам на рожден ден. След като обработя влога.